Шеста глава от първото послание на свети апостол Павел до Коринтяни. Не е ли някой от вас, кога има тъжба, с други го да се съди пред нечестивците, а не пред светиите? Не знаете ли, че светиите ще съдят света? И ако светът бъде съден от вас, то вие недостойни ли сте да съдите най-малките работи? Не знаете ли, че ангели ще съдим, а колко повече житейски работи? Ако проче имате съд за житейски работи, оставайте за съди унижените в църквата. За ваш срам казвам, тъй ли няма помежду ви ни един мъдър, който да може да отсъжда между братята си? Че брат с брата си съди, то пред неверници. Твърде срамно е за вас вече това, че имате съдби помежду си. Защо по-добре не си останахте обидени? Защо по-добре не претърпите щета? Но вие сами обиждате и ощетявате, и то брате. Или не знаете, че неправедници няма да наследят Царството Божие? Не се лъжете. Нито блудници, ни идолослужители, ни прелюбодейци, нито малахийци, ни мъжеложници, ни крадци, ни користолюбци, ни пияници, ни хулители, ни грабители няма да наследят Царството Божие. И такива бяхте някои от вас, но се умихте, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господа нашего Исуса Христа и чрез Духа на нашия Бог. Всичко ми е позволено, ала не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, но няма да бъда обладан от нещо. Храната е за корема и корема за храната, но Бог ще погуби едното и другото. Ала тялото не е за блудство, а за Господа, а Господ за тялото. Бог и Господ възкреси и нас ще възкреси със силата. Нима не знаете, че телата ви са Христови членове? И тъй да взема ли членовете на Христа и да ги направя членове на блудница? Съвсем не. Вие не знаете, че който се съединява с блудница, става едно тяло с нея. Защото казано е, ще бъдат двамата една плът. А който се съединява с Господа, един дух е с него. Избягвайте блудството, всеки друг грях, що прави човек е извън тялото. А блудството против собственото си тяло греши, а блудникът против собственото си тяло греши. Или не знае, че, не знаете, че тялото ви е храм на Духа Святаго, който живее във вас и когото имате от Бога, и че не принадлежите на себе си, защото вие сте скъпо купени. Затова прославете Бога с телата си и в душите си, които са Божии. Амин. Амин. Има много силни думи тук. Явно коринтяните са се отклонили и затова апостола ги изобличава. И сега забравили са Евангелието, забравили са какво трябва да правят. Но ние ще видим дали и ние не сме забравили, като се наричаме християни. Дали и ние не ходим по съдилища, дали не се съдим, дали не се делим. И така, тук е употребена думата съдба, което значи съд, защото може някой да си мисли, че е съдба. Думата съдба, ударението означава едно съдба, а съдба означава съд. Имате съдба, имате съд помежду си. В премъдрост Соломонова четеме: душите на праведните са в Божите ръце и мъка няма да ги докосне. В очите на неразумните те минават за умрели и краята им се счита за погибел и заминаването е от нас за унищожени. Но те си пребъдват мир, защото макар го в очите на хората и да се наказват, тяхната надежда е пълна за безсмъртие. И бидейки малко наказани, те ще бъдат много облагодетелствани, защото Бог ги е изпитал и ги е намерил достойни за Него. Той ги е изпитал като злато в горнило и ги е приел като най-съвършена жертва. Кога им се въздава, те ще блеснат като искри,
които лазят по стърнище и ще бъдат и ще съдят племената и ще владеят над народите, а над тях ще царува Господ вовеки. Това е, което ще стане с тия хора, които са изпитани, които са изпитвани, които минават през скърби, изпитания, болести, страдания. В света скърби ще има. Исус не предупреждава. И знаете, че модерно сега научили учение, така нареченото положително мислене, на християните нищо лошо не може да ми се случи, те не може да боледуват, те не може да минават през изпитания, а това е фалшиво учение. Това не е Христовото учение. Исус казва друго. В света скърби ще имат. Защото, вижте, ние сами тук не сме минали през скърби, за да стигнем, до тука, да намериме Господ. От едно место ни прекарва, от друго место ни прекарва, докато викнем към Него. И ако има някой, който не е предал живота си на Господ Исус Христос, ние това трябва да му кажем. Ще дойде във вашия живот момент, когато няма изход. Това го прави Господ. Няма изход. Никой не може да помогне. Ни тата, ни мама, ни брат, ни мъж, ни жена. Тогава трябва да викнеш към Господ. Господи, помогни ми. И много хора са повярвали, като са извикали: Господи, помогни ми. Днеска четех за Александър I, руския цар, който е бил много притеснен, защото Наполеон вече е превзел цяла Русия и настъпва към Москва. И накрая той се чуди, моли се, решава да излезе напред пред войските, да забие и да умре заедно с другите, но влиза една госпожа при него и му донася едно писмо с откровение и в това откровение е записано: Ваше Величество, четете Псалом 90 и вярвайте на това, което пише там. И сега ние ще прочетем Псалом 90 в Синодалната Библия, а в другите протестантските, вие го знаете сигурно, това е Псалом 90 и кой? А някой зна ли го на Исус? Не. И когато започва да чете, царя започва да чете Псалом 50, т.е. 90, нещата започват да се променят. И ние знаем от историята, Наполеон е виновен за смъртта на 8 милиона европейци и хората го величаят до небесата, без да си дадат сметка кого величаят. Много често такива велики хора са велики убийци. Защо? Какво следват? Какво преследват? Величие, земно величие. Това не е само с земните човеци, това и с християни. Ако си спомняте, Саул, когато победи Амалик, не знам дали си спомняте, какво направи. Победи Амалик и отиде и си направи паметник, да се прослави. Паметник се направи човек и не знаеше, че Господ вече го отвърли. Така че много хора, които, нали, те извиняват комунистите, то доколкото знам, Тодор Живко също си е направил във правец паметник преди да си отиде от този свят. А в Библията пише, че Господ мрази паметници. Защо ги мрази? Защо? Защото величава човек. Който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия и казва Бог: Ти си мое прибежище, защита моя, Бог мой, комуто се уповавам. Той ще те избави от примката на ловец от изтребителна пораза. С перата си ще те осени и под крилете му ще бъдеш на безопасно. Щит и ограда е неговата истина. Няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тамата язда, от заразата, която опустошава по пладне. До тебе ще паднат хиляда и 10 000 те подясно, но до тебе няма да се доближи. Само ще гледа с очите си и ще виждаш отплатата на нечестивците. Защото ти каза: Господ е мое упование, Всевишния си избрал за твое прибежище. Зло няма да ти се случи, язва няма да се приближи до твоето жилище.
защото ще заповяда на ангелите си за тебе, да те опазят във всички твои пътища. Ще те понесат на ръце, да се не спънеш о камък с ногата си. Аз ти да и Василис, ще настъпиш, лъв и змей ще тъпчеш. Задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото позна името ми. Ще повика към мен и ще го чуя. С него съм в скърби, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дълги дни и ще му явя моето спасение. И така Александър първи започва да чете всеки ден Псалом 90 и нещата започват да се променят. Така и ние нека да четеме този Псалом всеки ден и да уповаваме и да вярваме на това, което е писано. За себе си мога да кажа, че са ме заплашвали, че ще ме унищожат, че не знам какво ще направят. Няма ги, те си отидаха, аз стоя пред вас. Аз стоя пред вас. Защото съм положил уповането си в Него. Уповавам на Него, не на себе си, не на човеци и нещата се променят. Как така ще съдиме ангели? Исус им рече, истина ви казвам, вие, които ме последвахте при пак и битието, при създаване на света, при второто Христово пришествие, кога Син Човечи седне на престола на славата, ще седнете и вие на 12-те престола, като съдите 12-те Израилеви колена. Апостолите ще съдат Израилевите колена. Не Той, не Оня, не Антихриста, не Хри, не друг. Апостолите ще съдат 12-те Израилеви племена. Днес евреите казват, не ги признават за апостоли, те си чакат друг месия, други апостоли, други равини, но тия са 12-те, които ще съдат 12-те Израилеви племена. И затова апостол Павел пише до коринтяните. Те, християните в Коринт, ще съдат жителите на Коринт. Християните в София ще съдат жителите на град София. Не прокуратурата, не съдебната власт. Християните ще съдат жителите, когато дойде Господ Исус. Една сестра се молила, Господи, като дойдеш на второто пришествие, тя работи в Рилския манастир, защо се е молила така? Искам да бъда при брат Петър Велев. И аз сънувам сън, че Исус е дошъл и долно камарци е направена трибунал, и той ме вика, и вика тая сестра от Рилския манастир и казва, вие двамата ще съдите жителите на Долна Камарца. Аз не знам за нейната молитва, но трябва да ви кажа, че моя прадядо по бащина линия имал 12 деца, от които две са починали момичета. Всички останали са създали семейства и от тия семейства има родове и изцели цялото село. Един от неговите синове е моят дядо Цветан. Той пък е имал 9 деца и тия 9 деца всички са създали отделни семейства и родове. Така че жителите на Долна Камарца са ми родини. 84 втори братовчеди, 26 първи и така нататък. И аз трябва да ги съда. И в съня виждам, че са събрани на площада, там пред съвета. И аз се качвам на съдийския престол и те ме гледат оплашени, свили се, разтреперани, че ще бъдат съдени. Аз ги гледам и ми идва само да ги прегърна и си казвам, нито един няма да осъдя. Нито един няма да осъдя. И ако ние сме, както накрая завършва в следваща глава казва, вие сте негова плът и кръв на ние християните, мислите ли, че Исус като дойде при второто пришествие и ще почне сега да ни съди един по един, които сме го приели, и да ни укорява и да каже, вие защо направихте така, или защо направихте иначе, или защо не изтърпяхте повече, няма, ще има награди. Е, може някой да претърпи.
Освен това в Откровение е записано, че апостол Йоан вижда в 20 глава първото възкресение и Святия Дух му говори и му казва, че оня, който участва в първото възкресение, над него втората смърт няма власт. Втората смърт е осъждането на човешката душа. Първата смърт е осъждане на тялото ни, а втората смърт е осъждане на душата. Ония души, които не бяха записани в книгата на вечния живот, те ще бъдат осъдени и хвърлени в вечния огън. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадено да съдят. Видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие. И ония, които се не поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белега на челата си и на ръката си. Те оживяха и царуваха с Христос 1000 години. Тие, които живеят при първото възкресение, ще съдят. И така че тези думи, които апостола пише до коринтяните, са истина. Не знаете ли, че вие ще съдите нечестивите? Вие, християните, ще съдите тия, които са около вас. Може да съдите хората във вашия блок или във вашия вход. Как са се държали, как ние пък сме се държали. Един ден една сестра свидетелстваше как е повярвала. Техния вход имало едно семейство, което живеели много мирно, тихо, много почитали се, уважавали се, не се чувало там разправи, гюранти, викове, красеци, побоища, пиянства и така нататък. И един ден тя ги попитала: абе, вие сте много интересни хора, бе, вие да не сте от друга планета, бе, да не сте извънземни. Какви хора сте вие? И жената отгоре: ами ние сме християни. Нали? Колко е по-добре да благовестваме с поведението, с държанието. Ние сме християни. И така апостола продължава посланието си, като пише: твърде срамно е за вас, че имате съдби помежду си. Защо по-добре не си останахте убедени? Защо по-добре не претърпяхте щета? А брат с брата се съди, и то пред неверощи. Какво са направили коринтяните? Забравили са Евангелието. А дали не сме го забравили и ние? Дали не се съдим и ние по съдилища за делви и така нататък? Какво казва Господ? Матея е записал: на това, който иска да се съди с тебе да ти вземе ризата, дай му горната дреха. А Лука пише: на това, който иска да ти вземе дрехата, остави го да ти вземе и ризата. Не се противи. Остави го да ти вземе и ризата. А ние такива ли сме? Оставаме ли да ни вземат ризата? Ели, грабите ли? Ограбихте ме? И това, който те удари от страната, обърни и другата. А до оногова, който ти отнема горната риза, не пречи да ти вземат и риза. Струва ли се, че е много трудно? Казвал съм го, това е пример. Веднъж се молих и казвам: четех Евангелието и точно на тия думи тук попаднах: който те удари от едната страна, обърни и другата. И си казах: Господи, ами няма да могат да се обърна. Сигурно ще го цапърдосам, ако някой ме удари. Няма да мога. Но на другия ден отидах да взема едни книги, тогава беха, мисля, че попътя към Исуса, и носех две торби с книги. И трима, може би, са били пияни младежи, срещу мене застанаха, един и ме удари от едната страна, тук удари ми един песник. И аз, както държах книгите, викам: той ме гледа и се хили. Викам: момче, аз съм християнин, може да ме удариш от другата страна. Той посегна да ме удари, обаче ръката му стана във въздуха и нещо му стана. И като побегна по улицата надолу, стана му нещо. Не знам. И казвам: Господи, то било много лесно. Било много лесно, обърсваш и другата страна и няма проблем. А виках: няма да стане. След това се случи така, че точно на халите, там имаше едни колони, точно на светофара,
Изтъпи се един младеж срещу мен и казва, ей, аз искам да се бия с тебе. Бе, момче, аз не искам да се бия с тебе, аз съм християнин, ние сме мирни хора. Ходи се намери там да се биеш с некои. Викам, аз съм се бил на ринга, ама после си разсъждах, викам, дали не съм го бил на ринга и той сега иска да ме бие. И не, аз ще се бия с тебе. Викам, ако искаш да се биеш, познавам треньора на Динамо на Торпедо, ще ти заведа при Чичо Колев, Караколев, ще станеш отличен боксер, ще се прославиш. Не, не, аз с тебе искам да се бия. Абе, не искам да се бия, бе. Махай се от тук, бе. Обаче той се ядоса, бехме точно на светофара, удари си умрук по една Волга, беше спряла. Шофьор от Волгата слезна, така си го завъртя малко да си го нагласи. И като му удари един пестик и той полетя и пана там под колоните, приосна се под колоните. Аз отидах при него, клекнах и му викам, е, да бе мирно седело, не би чудо видел. Айде, чао! А не постъпих правилно. Трябваше да остана при него и да му кажа, момче, айде да станем приятели с тебе место да си бием. Ела да те заведа на едно место и ще ми бъдеш приятел, ще ми бъдеш доволен и в този живот, и в бъдеще. Спомням си двама мои съученици, точно там ги срещам и викам, къде сте тренали, момчета, отиваме на матч. Ама вие за паянко? А, не, ама да убиеме времето, викам. Абе, елате с мене, ще ми бъдете доволни и в този живот, и в бъдеще. Те се спогледах, поискам да кажа, елате, викам с мене и ще ми бъдете благодарни и в другия живот. И те дойдоха, заведох ги на Бачо Киров, оставя ги там, минава службата и се разделихме. Гошо и Колев. След време, пътувам аз във влака и Георгий вика, ела, ела, тук, ела, ела. Викаме, аз отивам там. И той вика на жена, е, това е виновен. Е, това е. Викам, ко са виновен? Е, обясни и на жена. Абе, вика, моя живот, моя мъж нещо го е станало. Абе, почна да ходи, вика, по два пъти на църква всека неделя. Залезва си тука, има толкова работа, това е на църквата. Жено, и ти иди заедно с него. Ще му бъдеш благодарна и в този живот, и в бъдеще. И в бъдеще. Колю също повярва, неговото семейство повярва, неговата дъщеря работеше в Министерския съвет, дойде един ден от дома, аз съм дъщеря на Никола Едикой си. Какъв проблем имаш? Ами викам, много висока захар. Молихме се ние за нея. Една известно време тя се обажда по телефона. Чичо Петре, не се моли повече за мене. Що? Ами защото захарта ми пада под 5 надолу. Ами викам, спри инсулин. А, как ще спрат? Аз съм си свикнала с инсулин. Абе, спри го, бе, момиче, не бой се, бе. И сега скоро я срещнах некъде по улиците. Вика, познаваш ли ме? Викам, ти си на Коле дъщеря, да. Викам, какво стана с диабета? А, оправи се диабета. Оправи се. Разбирате ли какво ви говоря? Такива хора, които искат да се бият, заведете ги на църква. Елате тука, щом сте тръгнали да се биете, елате с мен. Не си отмъщавайте, възлюблени. А дайте място на Божия гняв, защото писано отмъщението е мое. Аз ще отплатя, казва Господ. И тъй, ако врагът ти е гладен, нахрани го. Ако е жаден, напой го. Защото вършайки това, ти ще струпаш жар на главата. Не се оставяй да те надбива злото, но побеждавайте злото с добро. Гледайте никому, никой никому да не отвръща зло за зло, а винаги желайте доброто един на друг, а и на всички. Ако на всички желаем доброто, но какво да кажем? Дали сме такива християни? Дали желаем на всички добро? Това за нас е изпитание. И по-надолу апостолът продължава. Или не знаете, че неправедници няма да наследят Царството Божие.
Не се лъжете, нито блудници, ни идолослужители, ни прелюбодейци, ни малакийци, ни мъжеложници, ни крадци, ни користолюбци, ни пияници, ни хулители, ни грабители няма да наследят Царството Божие. Така че не ревнувайте за грабители и за крадци и разбойници, защото горките, ако не се покаят, няма да видят лицето на Бога. Няма да стане, няма да видят лицето на Бог. И така по същия повод апостол Павел пише до Ефесяните, до Галатяните, защото това трябва да знаете, че никой блудник или нечист или користолюбец, който идолослужител, няма наследство от Царството на Христа и Бога. А делата на плътта са известни. Те са прелюбодейство, блудство, нечистота, разпътство, идолослужение, магии, вражди, свади, ревнования, гняв, разпри, разногласия, съвлазни, ереси, завист, убийства, пиянства, срамни гощавки и други такива. Отнапред ви казвам, както и попреди ви казах, че които вършат това, няма да наследят Царството Божие. По-напред той го е писал и до римляните, но и до коринтяните е писал, че такива хора няма да наследят. Но по-натам той продължава и казва, и такива бяхте. И такива бяхте някои от вас, но се умихте, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господа нашего Исуса Христа и чрез Духа на нашия Бог. И така християнина не трябва да остава в тия плодове на плътта. Как да се измъкне? Отговор е, живейте духом и няма да угаждате на плътските страсти. Трябва да си кажем истината. Целият свят е пленен от сексуалните бесове. Целият свят не е заговорен. Не са мои думи. Имаше един депутат Козовски. Ние с Лазар го записахме, но явно не сме поставили всичко, но той между другото казва, не може да си представите в България на колко места се вършат содомски грехове. Содомия! Содомия има, вика, и в Народното събрание, содомия има и по институти, и по не знам какви. Содомия има в Студентски град. Содомия! Е, няма да наследат небесното царство, ако не се отърват от тия бесове. А то става само чрез силата на Божия дух. Живейте по дух и няма да угаждате на плътските страсти. Трябва да ви кажа, че при 90% от хората, които се молим за болница, че са болни от рак или по-сериозни заболявания, са извършили тия сексуални грехове. И Бог е особено ревнив за прелюбодейството. Не случайно на един от Вселенските събори е решено, докато при блудството наказанието е на половината епифимията от това при прелюбодейството, то е изравнено с убийството. Ако някой извършил убийство, наказанието е 15 години лишаване от причастие. Ако е прелюбодействал и особено с семейна жена или семейен мъж, 15 години. Защото? Защото осквернява едно семейство и там е записано в Исус син Сираков, такъв осквернява брачна постеля и той ще бъде проклет и децата му ще бъдат проклети. Той е, който осквернява брачна постеля. И трябва да ви кажа, че благодаря на брат Петко, това ми е случано, ми е изпратил някакъв схи монах, който величае до небесата Йосиф Вицарионов и Сталин. Аз това го знам, нали, че той 20-та година в Съветския съюз, по това време тя става първата в света по разводи, първата в света по извънбрачни деца. И ние в България делиме с Франция второ място.
И Сталин вижда, че нещо става и издава, криминализира сексуалните грехове и праща в Сибир лекари, които извършват аборти, съдии, които разтрогват семейства и той се оправдава и казва, че това го прави с цел да запази клетката на обществото срещу него. Негодуват от целия свят. Айнщайн също пише протестно писмо срещу него, но този схимонах го оправдава и казва, ето едно добро, което Сталин е направил. Нали? Че е забранил абортите, че е забранил разводите и е пращал по затворите ония, които вършат тия неща. Но ние знаеме, че другата глава ще разгледаме следва глава, кога една жена или мъж може да напусне жена си или мъжа си. Тогава следващия път ще говорим. Не сме християните роби на брачния закон, но трябва да се въздържаме от тия грехове, защото виждате, че тук сме ясно, категорично предупредени, че много хора, които наричат себе си християни, а живеят по плът, а прелюбодействат, а блудстват, а вършат судоми и други дела, ще се измамят в съдния ден. Ще се учудат защо се намирам там. Но той пише до коринтите. Такива бяхте някои от вас, но се умихте, но се осветихте, но се оправдахте в името на нашия Господа, нашего Исуса Христа, чрез Духа на нашия Бог. Така че голяма част от християните са вършили тия грехове, но са се умили, очистили. Ние ще видим и по-натам, защото има специално протестантите с мнението, че не е необходимо да има монаси, монахини и такива, които да се въздържат, нали, от сексуални, а пък и има напоследък автори, които се занимават с секса, че то е най-великото благо, увеличават го до небесата. Но имаше една сестра, Костадинка Панова, в Доктор Лонг, която не беше се женила. Вярвам, че не се е докосвала и до мъж. Когато тя си отиде, видяха в нежно бели дрехи, отлетя в небето и горе в небето я посрещнаха католически монахини и я скриха зад облаците. А отдолу беха се събрали братя пастири, един от тях каза, братя, няма да можем да отидеме там, където отиде сестра Костадинка Панова. Затова ние държиме на това, което е писано в Божието Слово. Защото чувам, когато говоря с някои евангелски проповедници, ти какво искаш да кажеш, че жената е нечисто нещо или мъжа е нещо нечисто, какво искаш да кажеш? Нищо не искам да кажа, аз казвам това, което казва Исус. Има човеци, които са се родени скупени, има човеци, които други човеци са ги скупили. И има такива, които сами себе си са скупили заради Небесното Царство. Има такива. За съжаление, в България има монаси, манастири, в които има по един монах. А в Румъния е пълно с монаси и чакат години наред, за да ги приемат за монаси. И Румъния дърпа напред и ще дърпне. Защо? Ами защото, ето моя прадядо имал 12 деца. Имало е за ковач, за скотовъдец, за земеделец, за обущар, за не знам какъв. Имало е един монах. И този монах е бил в манастира и се е молил за всичките си брати и сестри и благословение върху целия род. За това, че некои са избрали и са устояли, но не е лесно, защото аз познавам такива, които отидаха в манастирите да станат монаси и се върнаха след това и даже някои имат
психични проблеми. Защото не можеш да дадеш един оброк пред Бога и след това да го, да го захвърлиш, е така, али, да го отхвърлиш. И така пише апостолът, че и некои от нас, и ние сме били едни или други хулители и роптатели и така нататък, и вас мъртвите поради вашите престъпления и грехове, в които живяхте някога, според живота на този свят, съгласно с княза на въздушната власт, сиреч на духа, който сега действа в синовете на неверието. Този дух действа. Това не е само човешко приумис. В тия човеци действа духа на неверието, сред които вие в синца живяхте някога според плътските си походи, изпълнявайки желанията на плътта и на помислите на и по естество бяхте, както и другите чада на гнева. Бог богат на милост, поради голямата си любов, с която ни обикна, макар да бяхме мъртви, поради престъпленията оживотвори с Христа, по благодат сте спасени. И възкреси с Него и постави на небесата с Христа Исуса, за да яви на бъдещите векове преизобилното богатство на своята благодат и доброта към нас чрез Исуса Христа, защото по благодат сте спасени чрез вярата. И това не е от вас. Божи дар е, не е от дела, за да не се похвали някой. Но сега обърнете внимателно. Не е от дела по благодат, защото Негово творение сме ние, създадени в Христа Исуса за добри дела. И сега има хора, които проповядват и казват: ние сме спасени по благодат, не има нужда от добри дела. А тук апостол, даже обвиняват апостол Павел. Той говори само за по благодата делата, а добрите дела, а къде са? Ами ето, говори за дела. Какво говори? Защото Негово творение сме ние, християни, създадени Христа Исуса за добри дела, що Бог е предназначил да върши. Какво означава това? Спасението не може да стане с добри дела. Но след като човек е спасен, единственото доказателство, че е спасен, са вече неговите добри дела. Не неговите велики приказки, а неговите добри дела. Върши ли той добри дела? Следва ли това, което Господ е казал? За добри дела, що Бог е предназначил ние да вършим, християни. И помнете, че вие някога езичници по плът, които бяхте назовавани необразани, а от наречените обрязани с плътско обрязване, извършено с ръце, че вие бяхте тогава без Христа, отстранени от израелското общество, чужди към заветите на обещани, лишени от надежда и безбожници в света, а сега в Христа Исуса вие, които някога бяхте далеч, станахте близки чрез кръвта на Исус. Ето спасението откъде идва. Чрез кръвта на Исус. Чрез жертвата на Божия Син. Нема друг начин. Нема друг начин. Нали, повтарям този случай с Чавдар Драгойчев. Господ ми показа, че седи на един потьол и е затрупан с бисери. Това са неговите добри дела. И е болен от рак. И когато ме поканиха да отида да се моля за него, и му казвам: Чавдара, единственият начин е да оздравееш, да приемеш, че Исус е платил цената на твоите грехове. Искаш ли да се молиме на Бога? Първо го попиташ: вярваш ли в Бога? Да, вярвам. Вярвам. Не може тая вселена да е резултат на слепия случай. Аз познавам човешкото сърце и знам колко, че това сърце не може да диша, не може да топти, без да бъде ръководено, и страшно и чудно е сътворено човешкото сърце. Искаш ли да се молиме на Исус за твоето изцеление? Не. Ако ще се молиме на Бога, да се молиме в името на Бахай. Ами, Чавдаре, Бахай е умрял. Той е мъртъв. Пише в Библията,
Не се молете за живи на умрели. Умрелите не могат да ти помогнат. Моли се, а ние знаем, че Исус е жив. Ами ще те потърса, вика, пак като и да сега ще хода във Франция на допълнителни изследвания и като се върна, ще ти се обада. Той има, те имат тия, как се казва, те домашни помощнички, неговата домашна помощница, моля ви се много добро, молете се ми, викам и това аз го кана да се молим, а той не иска. Той не иска да се моли в името на Исус. А аз пък не искам да се моля на Бахай. Аз няма да се моля на Бахай, който и ще да е. И така, отиде на изследвания и повече не ме потърси, защото той почина. Добри дела. Направил е 3600 операция на сърца. 3600 операция. От които 3400 или 300, сега съм забрал точно, са сполучливи. Са сполучливи и тия хора, които ги оперирал, са му благодарни. Но добрите дела без кръвта на Исус не може. Защо? Защото сме грешници. Защото тия грехове, които заслужаваме душа, която греши и ще умре, и ние до един сме грешили, по никакъв начин не може да бъдем освободени, ако не бъдем поръсени с жертвената кръв, с кръвта на Исус. Защото и ние някои бяхме неразумни, непокорни, заблуждавани, бяхме роби на походи и на разни сладострастия, живеехме в злоба и завист, бяхме отвратителни, мразахме се един други. А когато се яви благодата и човеколюбието на нашия Спасител Бога, Той ни спаси не поради делата на праведност, що ни извършихме, а по своята милост, чрез банята на възраждането и обновата от Духа Святаго, когато изобилно изля върху нас чрез Исуса Христа, нашия Спасител, та оправдани с Неговата благодат да станем по надежда наследници на вечния живот. Верни са тия думи, желая да потвърдяваш това. Та, които са повярвали Бога, да залягат да бъдат прилежни към добри дела. Това е добро и полезно за човеците. Отново същото. От една страна говори, че никакви добри дела не могат да ни спасат, а накрая завършва до Тит посланието. Верни са тия думи, желая да потвърдяваш това, та които са повярвали Бога да залягат, да бъдат прилежни към добри дела. Това е добро и полезно за човек. Така че тия, които обвиняват апостол Павел, че той бил против делата, не е верно, че е против дела. Но той говори истината, че добрите дела не могат да ни спасат, но са наши задължения. Мисля, че Джон Уайсли казва, че добрите дела са свидетелство, че са ни простени греховете. Но по принцип има и такива хора, които не са вярващи, но по принцип са добри и вършат добри дела. Но ако не повярват, не ги ползват. Тия добри дела в съдния ден ще получат награда. Някои разчитат на други обещания, примерно на блаженството. Нали, ако сме миротворци, ако сме кротки, нали, ако имаме тия качества, но тия качества няма как да ги имаме, защото в нас, ако не сме се покаяли, живее Адам и той е готов да реагира. Готов е да реагира винаги. И така апостола говори за себе си, всичко ми е позволено, ала не, всичко е полезно. Всичко ми е позволено, но няма да бъда обладан от нещо. Синко, през живота си изпитвай душата си и наблюдавай кое за нея е вредно и това не й давай, защото не всичко е полезно за всички и не всяка душа е разположена към всичко. Не се пресищай с всякаква сладост и не се нахвърляй на всякакви ястия, защото от много яден иде болест, а пресищане докарва холера. От пресищане мнозина са умрели, а въздържаният ще си продължи живота.
Няма го брат Куличев, дойде ли? Няма. Той е жив пример, че от въздържане се продължава живота. 95 годишни. Цял живот е бил вегетариан. Въздържал се от много храна. Моята баба, на майка ми майка, живя 92 години. И на 92 години ходеше, добре беше, но тя постеше в православния пост сряда и петък. Сряда и петък не яде нищо от животински происход. Сега има такива вегани, ли им казват, които изобщо това не ядат нищо от животински происход. Но имайте предвид, че Хитлер е бил също вегетарианец. Така че не е само да се въздържаме от храната, но да се въздържаме и от греха, да се въздържаме от славолюбието. От славолюбието, защото ако от храна се въздържаме, а пък убиваме хора, няма да ни ползва. Храната е за корема и корема е за храната. Но Бог ще унищожи едното и другото. Ала тялото не е за блудство, а за Господа, а Господ за тяло. Защото при Възкресението нито се женят, нито се мъжат, но пребъдват като ангели Божии на небесата. Вие знаете, че се го изкушаваха. Една жена имала последователно 7 от братята и на кого ще бъде жена при възкресението на мъртвите? Какво им отговори Исус? Заблуждаващи са, като не знаете писанията, нито силата Божия. И така отговарям на уния, които величаят секса и казват, това е най-великото благо, че в небето няма секс. Няма. И там има нещо, което е по-важно. И това по-важно е Божието присъствие и Божието помазание. За съжаление, нали, аз съм изживял такива моменти, благодаря на Бога, но хората не могат да ни разберат. Те считат, че ние не сме нормални нещо, че ние не сме пред. Един ден точно Възкресение Христово, моята стая се освети с една сребриста светлина, заляваме тая светлина и аз усещах как от темето на главата ми до краката ми и от краката до главата ми изпълва сила. А тая сила е нещо, което е неописуемо, ясно. Явно баща ми е усетил, защото той казва, това беше някаква медовина. Нещо много хубаво, нещо е това е Божието присъствие. И ако ние се удостоим да влезем в Небесното царство, ще бъде това Божие присъствие. И когато го разказвах това в 50-ната църква, една мила, много духовна сестра, се усмихне и каза, брат Петър, да не си изживял нещо сексуално. Да не си изживял нещо сексуално. Ето тия хора си читат, че сексуалното е най-важно. Не отричам, нали, че секса, казва там, ще чете ми по този въпрос, мъжа да отдава дължимото на съпругата си и тя на съпруга си и така нататък, Господ да ги държи, да изживяват това блаженство, но блаженството в Божието присъствие, в присъствието на Святия Дух, не може да се сравнява с земни радости и с татупанините, рок музикалища, какво, що всичко това е боклук. Пълен боклук. В сравнение това, което да изпитат, че се намира в Божието присъствие. Да изпитат, че си в Божието присъствие. И тъй грехът да не царува смъртното ви тяло, за да му се не покорявате в телесни похоти и не предоставяйте членовете си на греха за уродия на неправдата, а предоставяйте себе си Богу като отживени от мъртвите и членовете си Богу за уродия на правдата. Говоря по-човешки, поради плътската ваша немощ, както предоставите членовете си да бъдат робини на чистота и беззаконие, за беззаконни дела, тъй сега предоставете членовете си да бъдат роби на правдата за свети дела, защото докато бяхте роби на греха, бяхте свободни от правда.
А какъв плод имахте тогава? Такива дела, за които сега се срамувате. Защото техният край е смърт. Но сега, когато се освободихте от греха и станахте роби Богу, вашия плод е святост, а краят вече живот. Защото платката, що дава грехът, е смърт, а дарът Божий е живот вечен в Христа Исуса, нашия Господ. Това е истината. Ако живеем в греха, ще получим заплата и тая заплата е грех. И Господ иска да живеем свят живот. Бъдете ми святи, защото и аз съм свят, пише апостол Петър. Обаче съществува една пословица, народа казва, не всяка майка може да роди светия. Нали, една майката на свети Иванински е родила светия, или друга майка е родила някакви светия. Майките не са виновни. Ние, човеците, сме виновни. Защо? И защото не искаме да вършим свети дела. Не искаме да вършим свети дела, а се забъркваме в човешки дела, в земни дела. Искаме да оправяме хората, да оправяме света. Не можете да го оправите, разберете. Не се заблуждайте, че ще оправите един човек. Да се хванете, да го оправите, да го направите християнин или да го осветите и да го... Не можете. Камо ли да оправите София или България или... Да си губите време. Кога ще се оправи този народ? Ами, когато се покае. Когато се покае народа, тогава България ще бъде благословена. Не се ли покаеме, крадеме ли, лъжеме ли? Дали, аз не съм се разправил, не съм гледал, но ми направи впечатлението за това, дето го съда, дето е потрошил колата там, предното стъкло, и той отказва, дали, дадах му по телевизор, че не е верно, че изобщо не е ударил колата, а те го дават, нали? Дават го на, за снимане и адвоката му казва, еми той отрича, вика и не е пипнал колата. Сега и той лъжи, и адвоката лъжи. И адвоката лъжи, и цяла България гледа, че той удар по стъклото и той не е пипнал стъклото. Съдат брат Димчо и аз му казах, отидах там на делото и му казвам, казваш истината. Истината ще направи свобода, но си вземал и адвокат. И тя го пита, това обвинение срещу тебе вярва ли? Димчо казва, да, вярва. И с адвоката се обажда. Ама чакайте, госпожа съдя, не знам какво. Тя се обърна към него и искаш ли да го вкара в затвора? И Димчо вика, бе, млъко е, ама не, ама той, а той ми казал, ще отрича всичко. Отрича всичко и нищо не мога да ти направя. Ще му направя, защото е имало два свидетели полицаи. И ще му направят, и аз му казвам, казваш истината? И той казва, вярно е, истина е. Какво искаш от мен? Съдейката ти. Ако е възможно, най-малкото наказание. Добре, имаш. Имаш най-малкото наказание. 3 месеца, не знам какво там. Да ходи да се разписва в, некъде в районното ли, пробация ли се казва. Имаш най-малкото наказание. И сега. Алексей ми се сърди, нали, той понеже е бил съдия и такъв. Ама как може, ама Господ? Ама не може, бе, така съм чул, това казвам. Съди и прокурори не изцеряват. Защо? Ами съди и адвокати. Съди и адвокати. Защото съдите невинни хора. Защото оправдавате виновни хора. И как да ви благослови Господ? До къде стигнахме? Бог ще възкреси. Бог възкреси. Господ възкреси и нас ще възкреси със силата си. Как ще стане, не знам. Аз обаче съм сигурен и знам, че Света Богородица е възкръснала и е в прославено тяло. Дали евангелските проповедници не смеят да я наричат Света Богородица. Даже
след като Господ изцери Сашка в Самоко, Сашка беше сляпо момиче и Бог я изцери и беше голяма радост. И вместо да се радват братята на това изцерение, казаха ми, че повече няма да ходя да проповядам Самоков, защото съм нарекал майката на Господ Исус Христос Света Богородица. И аз ги питам, Исус Бог ли е? И Бог е. Е, майката на царя, как се казва? Еми, царица. Ама тя не е Бог. Тя не е Бог. Ма тя го е родила. Тя е родила Христос. Родила е човека, но не е родила Бога. Бога Бог го е родил. Добре, така разсъждавайте. И както изчитате, че това е много голема, много голем грех, да наречеш майката на Исус Богородица, Света Богородица. За мене обаче тя е такава, защото нейният син е Христос. И неговата кръв, която мен ме е очистила от греховете ми, е дошла от нея. Той е бил в нейната утроба и там нейната утроба се е произвела тая кръв. Тая кръв на Божия агнец, който е умрял за моите грехове. Така че, ако чуете другата седмица или по-другата, че повече няма да проповядвам, това ще бъде за това, че нарекох Дева Мария Богородица. Аз считам, че тя е родила Божия син и заслужава почет, уважение, поклонение и така. Чувам някои братя, пастири, да казват, тя не може да бъде ходатайка. Пастирите могат да бъдат ходатай, аз мога да бъда ходатай, да се моля за вас, за някой друг, тя не може. Защо не може? Защото е умряла. Ма не е умряла, бе, брат. Тя е жива повече от вас. Тя е по-жива от мен и от вас. По-жива е. Затова аз вярвам, че Бог е възкресил и това, което се вярва в католичната и православната църква, че гроба е намерен празен, го вярвам. Защо? Защото когато Исус умря на Голгота на кръста, какво се случи? Земетресение. И гробовете на много светии се разпукнаха и светиите възкръснаха, некои светии, некои пророци и се явиха на мнозина в Йерусалим. Това вярвате ли? Ама то го пише в Библията. Аз го вярвам. А който не го вярва, сега си да не го сметка. Като знаем, че който възкреси Господа Исуса, ще възкреси и нас чрез Исуса и ще постави с вас. Не искам, брата, вие да не знаете за починалите, за да не скърбите, както и другите, които нямат надежда. Защото ако вярваме, че Исус умря и възкръсна, той починалите в Исуса, Бог ще приведе с него. Един ден пътувах във влака с свещеника Иван Михов. Той ми каза, че е бил на погребението на сина на кметицата. И след погребението тя го е попитала как така няма надежда за невярващите. Има ли някаква надежда за мене, за моя син, че може някога, некъде да се срещнем, да се видим. И той каза ми, аз го прочетах и го повтаря точно този стих. Не искам, брата, вие да не знаете за починалите, за да не скърбите, както и другите, които нямат надежда. Ама аз съм невярваща. Аз съм невярваща. Какво да направя? Ами повярвай и имай надежда. И тогава тя отишла пред клисарката, и е помолила да й намерят един нов завет,
комисарката, баба Радка, ме помоли, аз си дадох един нов завет, викам дай да чете. И ако вярва в това, което пише в новия завет, тя е станала вярваща. И тогава тя ще има надежда, че нейният син е жив, че и тя ще бъде жива, ако повярва. Нема не знаете, че телата ви са Христови членове. И тъй, да взема ни членовете на Христа и да ги направят членове на блудница? Съвсем не. Или не знаете, че който се съединява с блудница, става едно тяло с нея? Защото казано е, ще бъдат двамата една плът. А който се съединява с Господа, един дух е с него. Избягвайте блудството. Всеки грах, що върши човек, е извън тялото. А блудника срещу собственото си тяло греши. Понеже ние сме членове на тялото му, от плътта му и от костите му. В Битие 2 глава е записано, затова ще остави човек баща си и майка си, ще се прилепи към жена си и те ще бъдат двамата една плът. Всеки друг грах е извън тяло. Но този грах осквернява човека и човешкото тяло. И така, остава още малко. Или не знаете, че тялото ви е храм на Духа Святаго, който живее във вас и когото имате от Бога. И че не, обърнете внимание, не принадлежите на себе си. Ние не принадлежим на себе си. И вие, като живи камъни, съграждайте от себе си духовен храм, свето свещенство, за да принасете духовни жертви, благоприятни Богу чрез Исуса Христа. Не знаете ли, че вие сте храм Божий и Духът Божий живее във вас? 1 Коринтяните 3:16 и 2 Коринтяните. Каква прилика между Божия храм и идолите? Защото вие сте храм на живия Бог. Както е казал, ще се поселя в тях и ще ходя между тях, ще им бъда Бог и те ще бъдат мой народ. Затова излезте и средата им и се отделете, казва Господ. И до нечисто се не допирайте и аз ще ви приема и ще ви бъда отец и вие ще бъдете мои синове и дъщери, казва Господ Вседържител. До нечисто се не докосвайте. Господ иска чисти и святи Негови последователи. Защото вие сте скъпо купени, затова прославете Бога в телата си и в душите си, които са Божи. Когато апостол мина през Ефес, той нареди от съседните градове да дойдат епископите, презвитерите, апостолите и се обърна към тях с думите. Внимавайте проче върху себе си и върху цялото стадо, сред което Дух Святи ви е поставил апостоли, да пасете църквата на Господа и Бога, който Той си придоби с Твоята кръв. А апостол Петър пише в първата глава от първото послание, като знаете, че не са тленни неща, сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите, но с драгоценната кръв, на непорочния и чист, като агнец Христос. А към галатяните пише, Христос ни изкупи от клетвата на закона, като стана за нас клетва, защото писано е, проклете всеки, който виси на дърво. Та, благословението Авраамово, чрез Исуса Христа, да се разпростре върху езичниците, за да получим обещания дух чрез вяра. И така ние получаваме Божия дух чрез вярата, благодарение кръвта на Господ Исус Христос. Благодарение на Неговата кръв сме спасени, изкупени, оправдани. Благодарение на Неговата жертва. Но пък от друга страна сме задължени да се съобразяваме с тия предупреждения, защото имайте предвид, че мнозина си играят с огъня, вършат си безобразия, крадат, лъжат, пишат доноси, предателства и после викат, оле, какво стана с нас? Ще стане,
не може да не стане, защото Бог е мъждовъздател. Бог е мъждовъздател и Никола, избавление от демонични атаки и изцеление от детска церебрална парализа. Сестра Павлина, за спасение и защита на семейството. Лили, за защита. Галя, за защита. Емилия, за защита. Илон, Господи, за Твоя народ. Господи, благодаря Ти, че опази съпруга ми Красивин от Ипар. Благодаря за университета, в който приеха децата ни. Амин. Господи, моля Те да бъдеш в контрол за излизането ми от стероидите и за пълно изцеление на автоимунната болест Евтокия. Благодаря Ти, че постепенно ме изцеляваш и че изцели и бъбречките ми. Амин. Ако и може и съболявам. Господи, моля Те за здраве за майка ми Иванка, също и за съпруг за Полина. А Полина за съпруг. Молитвена нужда, Боже, моля Те, води моите родители Илия и Йола към истината, която да ги направи свободни. Привлечи ги към себе си, Боже, благослови ги, Боже, те моля, освободи ги, изцели ги и спаси, а ти съответство. Здравка, благодари от сърце на Бога, че няма последствия от неволно напръскване на ушите с разредител. Моли да я подкрепяме за изцеление на кръста, гърба, и да изчезнат светкавиците в очите и сестра от сърцата. За сина на Християн, за благословение на работата му, отпадни е на нова работа, да се отвори умът и сърцето му за Господ Исус Христос. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за изцелението на сърцата система и щитовидната звезда. Благодаря Ти, Господи, Ти може всичко, сестра на Господа. Розица, да се помолиме за кръв на между 4 и 5 прешлен. Разтегнени връзки между 4 и 5 прешли. Някой път сами си правим някакви неща. Благодаря на Господа за отговорен. Брати и сестри, да се помолим за здравето на Кристина, Борис, Мария, Борислав, Марио, Попа, за милост към брата ми, Бончо, Махами, Катя, Племеници, Яна, Боян, кръстеница, брат Христо. Сестра Сашка има бронхит. Рая от Благоевград, силни болки в ръката. Може би брат Мирослав ми е сърдит, защото беше казал на Янската сестра му се обада. От кръвно, който разбира от кръвно. Кръвното ми беше 210 на 175. В този момент ми се обажда тази, да се обажда на Мирослав. И не се обажда. И той сигурно ми се сърди се. И въртите ми по телефона, искам да ви кажа нещо, че аз съм абсолютно сигурен, че трябва да не се занимавам с телефони. Брат Христо ми каза, по-миналия път,
непослушници. Той е чул за мен и непослушник. И аз знам, какво съм непослушник. Един път, два пъти, три пъти, пет пъти Господ. И сега, вчера бех на Долно Камарци и си забравих там зарядното. Телефона падна, а телефона ми е от Кипа. Там мрежата е 125 волта и не става за тая мрежа. Друг такъв... Не мога с друго зарадно, не мога да, такова, да го зареда. И съм без телефон. Друг телефон нямаш ли? Слава на Бога! Не интересува телефоните, едно и също ми го. Ами вземи друг, не имам друг телефон, имам един телефон. Господ ми показва, че трябва да изхвърля телефони. Вие знам какво ще ми кажа, ви вземи си жиче. Ама то е същото. Не. Абсолютно същото. Не. Е, ти си знаеш, не. Аз знам, че е същото. Защо? Защо Господ ми кажа, изхвърля телефон? Защото по телефона, като говорихме с Лазар, ми се прекъснаха и на руски език казват, качайте на ханя. Моите телефонни разговори се подслушват. Запомнете го. И някои сестри и братя си говорят, оправят положението, Бойкота, президентата, не знам ли. Подслушват ми се разговорите, запомнете го. Запомнете го това. Защо? Защото 86-та година, на 26 март, тук, е в този салон, тук, казах, престанете да избивате активните християни с лъчево оръжие и да ги храните с изотопи. Защото Господ ще натрупа радиацията на главите ви и на главите на вашето потомство. На другия ден бях извикан първо районно управление, майор Николов от Държавна сигурност. Ти ли си новия пророк? Ти ли си новия Христос? За какви глупости говориш? Точно след един месец гръмна Черновец. Гръмна ли? И те сега не дебнат, че може да казват, че може да стане нещо с Москва или некъде с нещо друго. И ми послушват телефоните, разберете го. И затова Господ ми казва, изхвърли телефоните от къщата. Аз съм непослушен. Защо? Защото някои мили сестрички моли ми се по телефона и те получават и сирен. И ми се обаждат от плен. Молихме се, получихме и сирен. А днеска ми прекъсвах, защото бех на една чертичка. Телефона ми е една чертичка. И вие се обаждате, пожидар, други се обаждат и знам за кого ме питат. И ми прекъсвах. Защото една чертичка да има, не дай си Боже, стане нещо по пътищата, да може къде да се обадаме. Дали? Кво да стане? Сега, знам какво ще ми е посъветвам. Направи си едно зарядно в София, едно към акции. Ама Бог допуска да го забравя. Бог допуска котарака да беше напутан зарядното отдолу под читерите и аз го търса два дни и не мога да го намеря. Бог допуска да не си занимавам с телефон. Разбирате ли, че се чуваме по скайпа, който иска да се обади, на брат Тимо, на друг, който имаме. Имат компютри да ми се обадат, но телефона го изхвърлят. Защото това, което ми се казва, не послушай си и ще издам шамара на края. Да. А по скайпа може ли ти се пише? По скайпа? По скайпа ви пишете колко искате. Добре. То по телефона не. Като ме питат за тебе. Ама виж какво, те и скайпа го четат, бе. Те хората си казват официално по телевизията. Всички телефони се послушват. Не се правете толкова на важни. И се записват. Това министър му послушва ли телефон? Моля му, ами послушват ги, разбира се. И се записват. Послушват ги. Що мен ме послушват, кой са вас? Кой съм? Господин Никой. Димчо не е съгласен. Ти не си господин Никой, ти си Петър Велев. Телефона с Господ не мога да подслуша. И тът ми е изтеглил голям заем. Слуша сатанинска музика. Бог да го вразуми. Да започне отново да се моли на Бога.
слушам сатанинска музика, това е лоша работа. Искам обаче да ви кажа, че точно на 15-ти, нали, събота, миналата събота, сутринта, когато бех с тия това кръвно, 120-175, сутринта сънувах, че се намирам на един площад и започвам да викам: противете се, противете се на греха, противете се на греха, отхвърляйте греха, отхвърляйте, идват наказания, отхвърляйте греха. И по едно време обаче, и цитирам: послушайте, послушайте Божието Слово, дойдете при мене всички отрудени обремени. Обаче като казах дойдете при мене всички отрудени, те са и обаха и всички идват при мене. Абе викам, не при мене, бе, при Исус отивайте. Исус казва, дойдете при мене всички отрудени обремени. И след това виждам пет жени. Пет жени идват срещу мене, обаче в мрак, в тъмнина, понеже за това говорим. И получавам информация, не мога да ви кажа как, но ми се казва. Първата жена е в тъмнина и в мрак. Втората жена е блудница, третата е прелюбодейка, четвъртата е проститутка, петата е магьосница и шестата е сатанистка. И шестата е сатанистка. Кажи им, че ако не се покаят, ще горят вечно във вечния огън. Във вечния огън. И за съжаление, ми се казва, че всичките тия шест жени носят името, коя мисли? Мария. Носят името Мария. Щото беше на този ден на... Успение Богородица. Носят името Мария. И когато им казвам, покайте се, защото ще горите, тая сатанистката се озъви срещу мене и започва да съска като змия. И както съскаше срещу мене, и пораснаха тук двата тия кучешки зъби. Ето толкова горе. Знаете ли какво означава това? Сатанистките се превръщат и сатанистите в вампири. Да. Нека ми чуят сатанистите. Ще се превърнат във вампири. Аз не можах да дойда да ви покажа, но сега поне ви се сещам тук за тая рок музика. И очистете дома си. Очистете дома си. И като се молих, Господи, има ли нещо в моя дом, което е за изхвърляне, което е мерзост пред лицето ми? И виждам един така на една стена, като някакъв плат нещо, червен. И с китайски иероглиф. Китайски иероглиф. И се оказа, че в моя дом някой ми е подарил пешкир. Червен пешкир с китайски иероглиф. Разбирате ли? И Бог казва, това е мерзост пред лицето. И на тия, не знам какво пише на тия иероглифи, но може да пише, че Исус не е Бог. Мал е Бог или някой друг. Разбирате ли какво става? Подарил ми е такъв пешкир. Аз съм го солил. И също ми подарих един пешкир от една бензиностанция. Нали, като купиш за повече пари, там 90 или 100 лева, ти дават някакъв подарък и подариха някакъв пешкир. И вчера го намерих на село, но той е на тази... На Шел? На Шел. А Шел има, нали знаете там какъв, един трактор. Ама на пешкира го нема трактор. Викам, ако го има на пешкира, да извърча. Разбирате ли колко Господ е ревнив? И пълни са домовете с рок музика, с рап музика, с прославяне на дявола, с Хари Потър. По домовете на християните Хари Потър.
Разберете го и свърлете го. В това Хари Потър има истински магиостнически формули, които магиостниците ги употребяват. Разберете го. Очистете домовете си. И майката на Никола тук ли? Значи, като се молим за вас, аз имах сън, не сън, а видение на сестра Сашка, че са в нейния дом и бърка в едно шкафче и казвам, имате ли тук книгите изсвърлят? И тя каза, всички книги са очистени. До нея има друг шкаф, а викам, в този шкаф какво има? Тук има дискове. Викам, трябва да си проверете дискове. Но се моля за Никола, а виждам Сашка. И възможно е и при Сашка да има дискове. Тя има две момче, едно момче, едно момиче, тинейджери и е възможно. Очистете домовете си. В тия дискове се прославя Сатана. В тия дискове се правят заклинания и призоваване на Сатана. Очистете домовете. Ето колко, вижте колко е ревнивко. Подарили са ми, може би, е ходил някой на китайски ресторант, там са му подарили този пещир, гърмадът, е толкова голем и аз съм го работал там и той се седи и и стои там, и дявола седи, а забрави да ви кажа, че там до този пещир седи един грозен черен до кръста гол. И вика, аз тук си паза пещир. Аз си паза тук пещир, не мога да ви изгореш от който. Нали казвал съм и този пример, как един брат Бог му казал да се очисти къщата, той казал, кой има да чистата, Господ не е дребна. И тогава той сънува, че дявола идва и му казва, може ли да си запия тук един пирон на твоята стена? Еми един пирон да би. И дявола пристига, носи една шапка, един цилиндър, слага го на пирон и сяда под пирон. И той, Сатана, в името на Исус, махай се, напусти дуби. Ева да напусти. Защо? И пазиш и шапка. Тая шапка е моя. И той разбира, че трябва да си очисти дума. Дерек Принц казва, 20 години бех 50-тен пастир в Англия. 20 години. И след 20 години пастаруване, Господ ми проговори и каза, Дерек, къщата ти е пълна със смертност. Очисти къщата си. Очисти къщата си. Пълна е със смертност. Разбирате ли? Така че, сестро, ако имате една проб там, огледайте се. Децата ми отстъпиха от Бога. Бог да ги върне обратно към себе си с добро. Милост за тия деца. Не може да съдиме родителите за децата, обаче, моля ви се, казвам ви като пример. Моя баща, когато бях ученик, 8, 9, 10 клас, ме караше да покана приятелите си на рожден ден и на имен ден. Аз от тогава си празнувам рожден и имен ден. И като ги покана, след това ми извика на другия ден и казва, сине, с Богдан, с Иван, с Стоян, ставай приятел. Останалите, той да стане от тях. Той да стане от тях. Ама защо, ме, те са ми приятели, ние заедно ходим, играме, шах, ритаме, топ. Аз ти казвам да стоиш на стамелите. Знаете ли какво стана с тия момчета други? Отидаха се. Единият стана алкохолик, другия стана женка, беше търнала и се хвалеше, че ходи с офицерски жени и пропадна, разболя се и той ще ти. И баща ми е видял и забелязва кой какво представлява. Същото правеше и с сестра. И сестра ми го изповядала, че той е казал с това момиче, няма да го водиш тук от дома и няма да дружиш с него. С кой се върнал до училище? Съседи коя. Казах ли ти да не ходиш с мен? Еми татко, ние заедно ходим на училище, заедно се отстрали се от това. Един ден
Аз не съм бил свидетел, обаче тя казва, пръщаниката ми дали един шамар, вика, и аз се намерих под кръва. Един път ме е бил, вика, през живота. И аз се отстраних от това момиче. Това момиче стана проститут. Той усеща бащата, на къде върват. И сега децата ви, внимавайте, изпитайте, вижте с кого дружите. Ама нали трябва да обичаме всички, ама обичайте ги. Обаче народът му казва, кажи ми кои са ти приятелите, за да ти кажа какъв. Кажи ми кои са приятели. И затова тия хора, тук четете, ако прочете живота на Дуайт Муди, ще видите, това е един евангелизатор, който разтърси, на времето е разтърсил света вдолу към Акси Брасовчет на майка ми, са му викали Муди, защото е проповядвал Евангелие. Толкова е бил известен 20-те години. Края на, нали, на 18-те, началото на 20-ти век, на 19-ти, началото на 20-ти век, Америка е планала от неговите там институти и така нататък. И много народ се обърнал. По неговия син отива да учи в Нью-Йорк и оттам му пише: тате, не споделям твоето верие. Не споделям. Бог го допуска. И той му пише писмо: сине, знам, че този свят ще те изложи. Ти вече сигурно си се научил да пиеш, да пушиш и други неща, които считаш, че това ще направи велик, че това ще направи мъж, но ще видиш, че ще ти изложи света. Но аз и майка ти почваме денонощно да се молим за теб. Денен и нощен. И не знам колко години минават и той получава писмо от сина си. Тате, искам да приема Исус за мой личен Господ и Спасител. Той се е родил в дома на този евангелизатор, а когато е станал на 25 години, тогава приема Исус. Какво означава това? И защото е ходил като на театър, ходил е на църква като на от някакъв клуб. И затова наблюдавайте децата си, молете се, викайте като този и като Муди. Моли се, пости, моли се, пости и момчето се обръща. Дявола се старае да погуби всяка човешка душа. Особено синовете, дъщерите на пастири, на проповедници, на евангелизатори. Понеже знам, вие познавате Стайко, нали? Познавате Стайко, дето почета. Е, неговия баща, той чистой, пастира във Варненската 50-та църква. Да не ви говоря за другите синове и дъщери на пастири. Синове и дъщери на пастири. Наркомани, проститутки, не знам какви. Това са на пастири. Дявола ги атакува по най-хитър и лукав начин. Затова внимавайте на децата си. Молим се, бъдете, обичайте ги, но бъдете достатъчно строги. Баща ми ми е казвал, че дядо ми е имал 9 деца. Той не е погалил нито един от нас. Беше много строг. И после, когато са пораснали, и ми е казвал, когато са станали мъже вече и са имали семейство, в общо време, като се натъркалете в стаята 9 деца на една рогоска, в общо време, минавам, погалвам ви и ви благославям. Да си ми жив и здрав, Бог да те благослови. Благославяйте децата си, брата си. Сестро, децата ти, дето са отклонили, благославяй ги. Благославяй ги, благославяй ги. Тия благословения ще дойдат върху тях. Румен, инсулт за изцеление и спасение. Милост Господи, един румен и сериозен инсулт, моля те и този румен да бъде изцерен. Да се помолим, брата и сестри, за моя син Милен, за неговото здраве след операцията да бъде спасен в името на Христос. Амин. Моля Господа Исуса Христа да ми прости всички знайни и незнайни грехове и да ме освободи от всяка пролетия.
от всяка проклетия. Амин. Включително дух на прибързаност, дух на забравливост и всичко това, което ограбва времето, труда на ръцете ми, имуществото и финансите ми, до века. Амин, брат в Господа, Господи. Милост Господи, и тук е останало от миналия път, този списък. Калинка, вече няма ли я между нас? Вие знаете, че Калинка беше съборена от коронавирус в много тежко състояние, сега е добре. Имаше много поражения, ръката й бяха отекли, бъбрици, закърта беше станала 30, кръвта е била също много лоша. Сега ви е писала по скайпа, кръвта ми сега е много по-добре, благодаря на Бога, продължавайте да се молите за мене, за дъщеря и Славяна, за майка, и аз ви казах, нали, за тия, които казват, че това е измислена болест, тя ще дойде за свидетелство, казва, това е страшна мъка. Не можеш да дишаш, освен ако лежиш по корем. По никакъв прав не можеш да дишаш на страна, по гръб. Не можеш да задушаваш, да умираш, да задушаваш. По корем трябва да лежи, за да можеш да дишаш. И страшна мъка е било. И тия, които говорят, вика, че това е измислена болест, заблуждават себе си, заблуждават и другите. Да. Но какво да правим, защото ви пита брат Тоби, какво да правим? Пазете се от греха. Пазете се от греха, брати си. Амин. Това е проклятие, което залива целия свят. И хората си играят и викат, няма. Е, няма, но 22 милиона вече са регистрирани. 22 милиона. Вече отива към милион, са починали. Това не е измислено, то не е. Ама те са умрали от друго. Абе, те са умрали от друго, но от другото може да не... Нямаше да умрат, ако не беше ги фанала тая болен. И затова ви казвам, това, което на мене, понеже ми пита брат Томи, там в групата, имаш ли някакво откровение? Имам. Имам откровение. Оние, които проповядват, че това е измислена болест, ще бъдат съдени в съдния ден като подстрекатели към самоубийство. Хората, които не се пазат, ще бъдат съдени като самоубийци. Които не взимат мерки, ще бъдат съдени като самоубийци. Защото Бог те предупреждава. Пише ли го в Библията? 8 глава, 33 глава от Езекиил. Какво пише там? Сине човешки, ако видиш, че един човек грози смъртна опасност, и ти не го предупредиш, той ще умре поради греховете си. Но кръвта му ще изискам от твоята глава. Ако ти го предупредиш и той не вземе мерки да се пази, той ще си умре поради греховете му, но ти си избавил душата си. Ако пък ти го предупредиш и той вземе мерки да се пази, няма да умре. Макар че съм казал, че ще умре, ако вземе мерки да се пази, няма да умре. Е, това е. И как някои, и то пастири казват, измислена болест, не се притеснявайте, свиркайте си, а ви свиркайте си, както искате. Сега, 40 официално съобщиха по телевизията, 40% от българите не вярват, че има такава болест. Направили са допитване, 40% не вярват. Това си е техен проблем. И казват като не вярват, и така не вярваха, че има такава болест в Елин Берлин, и имаха откровения, че Господ ги пази, че няма проблеми, и Пламен, бом, почина. И си жарово ми се обажда, брат Петре, ами толкова откровения имаш ли, че Пламен и Сирена, защо умре, мъжа ми? Защо умре? Ами защото тия откровения не са верни. Това е лъжа. Те са говорени от убедени са, че тая болест не е страшна и Пламен няма да му има нищо. И Пламен умре. Ами вика, ела да се молим за възкресени. Ами викам, няма да дойде. Няма да дойде да се молим за възкресени. Що не ми се обади предварително, така е брат Петре, бе, мъжът ми умира, какво да правя?
или има нещо друго. Може да е дадено някакво откровение, пламен, да го направи. И той не го е направил и ще си умре. Ние сме свидетели за Павлина Барковска. Много пъти съм го повтарял и ще го повтарям. Разболя се от рак. На генеталите с разсейки по всички вътрешни органи. Отидахме да се молим. Аз имах видение. Един грамаден, страшен бик, биволски бик. Лети срещу мене, но аз държа един грамаден меч. И той като дойде близко до мене, тук го забих в гърлото и той се струпови и аз казах честито и царено. Павлина Барковска беше чудесно и царено. Лекарите се чудят, доктор Бобчев. Къде изчезнаха туморите, къде изчезнаха раците, къде изчезнаха, няма нищо. Нищо. Чудят се тия сестри, лаборанти, питат и лаборантите, бе, вие бехте много зле, сега сте отлично, могат всичките ви изследвания са добри. Кой ви цели? Бог. Бог ви цели. И след две години разказва висове против Бога. Влушава се, отива на химиотерапия, краката ви стават квадратни. Ето като иде. Доведе мъжа ви. Тука, в този салон се молихме. Бог е изцели тука. И тя си отиде от дома. Играла ръченица, свирала е по радиото някаква ръченица и тя играла ръченица. И обаче болестта се върна. И ние се молим. И Господ ми говори и казва, ще изцеля трети път. Но трябва да обещая, че крака й няма да стъпи повече в доктор Лонг. А в доктор Лонг сестрите са се молили. Прибери си я, Господи. Прибери си я, Господи. Знаете ли кой е това? Магьосничи. Тия сестри са се занимавали с магьосничи. Прибери си я, Господи, да не се мъчи. И аз съм миналата година, понеже за други сестри, за трима души се молихме и Господ ми откри, че техните роднини се молят, прибери си го, прибери си я. И с гняв чух, Господ казва, предупреди ги никога повече да не се моля с такива молитви. Прибери си я, прибери си го. Прибери си. И отивам аз и казвам, Господ казва, ще ти изцели трети път. Но трябва да обещаш, че няма да ходиш повече в доктор Лонг. И тя каза, притисната съм, ще обещава. И изпълни голяма радост. И разбрах, че Бог е изцелява трети път. В този момент да изобържа и каза, какво да обещава? Еми и трябва да обещава, че и трябва да ходя в доктор Лонг. Как така не е това, еми там? За твоите сестри има в Господа. Да се изолираш ли от тия сестри? И тя вика, не мога да обещава, няма да обещава. И в момента, кога каза, не мога да обещава, в мен дойде една страшна мъка. Мъка, разбирате ли, не мога да ни опиша каква мъка ми изпълни за тая душа. Не мога да обещава. И в същия миг започва да крещи. Оле, тука ме боли, там ме боли, оле, мъжа и извика бърза помощ. Колата дойде пред 84-ти блок. Тръгнаха да я свалят, штрак, преток. Асансьора не върви, а те са на 14-ти етаж. И им казвам, ей хора, Бог спира тук. Няка, обещай ме, какво значи две думи да кажете? Обещавам, има църкви, ходим, София има, понявайте, в друг град това да има една църква. Има 20 църкви в София евангелски, ходи къде щеш. Но там не отивай, защото Господ е настроен срещу тия сестри, които един път са се молили, прибери си Светлана, сега прибери си Павлина. Защото са много духовни. И тая, която ги е ръководила, я срещам на пазара и казвам, абе, може ли да дойдем у вас? Защо? Абе, да се молим и за сина ти, бе, сестро. Какво да се молим? Еми да си го прибере, да не трупа грехове. Защото мисълта има, ако е млад човек, момиче или момче,
да си го прибере Господ, за да не трупа грехове. Ако е болен, да си го прибере Господ, да не се мъчи. И тая жена ме намрази, като ми види, минава на другия тротоар. Защо? И тя каза, не мога. И тогава решиха да минат през покрива отгоре и аз вървя с те. Та през другия вход минахме, слезнахме долу, сестра и вика, ами трябвало да направи някакво обещание. Ми кажи да го направиме, ще умреме, ей, сестра, сестра ти ще умреме. Ами да каже, няма да ходам доктор Лок. Качиха на това. Беше вечерта към 7-8 часа. Завина за Пирогов, в 5 часа имах видение, че тя умре. Пламен ми се обади към 7, в 5 часа сутринта половина е починала. Ако Господ каже нещо и не го изпълниш, няма да получи. Разберете го. Ама доктор е кой си казва? Той може да казва, ако Бог каже. И той казва нещо, което може да го изпълни. Представете си сега, че Исус казва на парализиране, дигни постелката си и иди от дома. Еми няма да я дигна. Защо? Защото е съмет. Щеше ли да бъде в църква? Не. И нямаше да бъде. На този, който беше си съхнала ръка, простри ръката си. И той казва, не мога да я простра, защото е съхнал. Няма да бъде в църква. Иди се умий в капалната витеза. А, защо в капалната витеза? Ето къде се умия, тук има чешма. Нема да бъде изсед. Нема. Потопи си 7 пъти реката Йордан. И той отговори. А, Авана и Фарфара в Сирия са бистри, чисти реки. Не може и там да се топам и там мръсна река Йордан. Потопи си 7 пъти в реката Йордан. Ако беше се потопил 6 пъти, щеше ли да бъде изсед? Нямаше да бъде. Разберете го. И сега отговарям на това учение, което се е подхлъзнал и брат Илия Миланов. Бог ни царява безусловно. Това не е вярно. Нека ме чуе Илия Миланов. Бог не ни царява безусловно. Бог не спасява безусловно. Когато беше изцерен, изцерен паралитика, имаше ли едно условие да не му се върне болестта? Какво беше? Не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Щеше ли да го сполети, ако се грешава? Ми щеше. Ми щеше да го сполети. Като излезе злият дух от човека, отива в безводни и пусти места. И какво се прави? Ами връща се. И като намери къщата празна, отиват да събира още 7 души по-силни и идват и живеят в тая къща и състоянието и става още по-лошо. Пак се увлекох и ще ми се карат сега, само 5 часа не е толкова. Така, продължаваме сестрата иззета на Виолета. Тук ли е страната? Няма я. Добре ли са? Добре бяха, ама не знам защо я няма. Нали, двамата са? Да, добре са, да. Болни са от коронавирус. Чуйте ги, вярващи са и говорят, няма такава болест. Нема, ама ето те са болни. Нема, ама има. Така, сестра Желязка от Варна са силни болки, дъщеря и Поли с децата, за брат Мирослав казвах ви, той може, той ни слуша, сигурно ще ни чуе. Може да ми се сърди, но тогава бях на много високо кърно. Той иска да му се обада, не мога с това кърно да му се обада и да говорим и да се застави, да се разправя. Трябваше да легна и да полежа. Имайте предвид, че аз съм човек в плът и не съм неуязвим и не съм ангел, за да мога да издържам. В 12 ведин ми се обаждат по телефона. В 1 часа. В един ми се обажда от Германия. Некои от Америка се обажда, но там е още рано. Да. И затекали. Брат Петре, имам един въпрос към тебе. Мога ми се обадиш утре да гледаме този въпрос. Понеже съм забравил телефона, отворените, айде, чакай да се обадим на брат Петре.
Затова се молим и за Мирослав, но какво може да направи? Мирослав ходи на химиотерапия. Аз не казвам, не отивай. Но аз знам, че химиотерапията не може да му помогне. Може да му помогне само Господ. Само Господ. Аз ви казвам, Топит го знам. Моя добър приятел, Димитър Димитров, Митко Тотото му викахме. Бог го изцери от рак и отиде на химиотерапия. И му казваме, аз, жена му, Димчо, приятели му, абе не отиве, бе, брат Георгия свидетел, отидахме в село Громчин, купи си къща, къща с сутерени етаж, с три двора, градина, три дека. И ходи там, черпи си с трактористите, седнаха, ядоха, пикаха да му изорат там. Весел, радостен, абе Димитре, драпни си здрав, ядеш ли, ям. Пиеш ли? Пия. Имаш ли проблеми? Бъбри си? Не, не, нямам. Добре си. Какво ти е сега тази химиотерапия? Абе докторите казват, моя да има някоя клетка, ракова, да е унищожим. Абе ракова клетка има и в мене, и в тебе, и във всички хора има ракови клетки. Абе на Атон живеят едни монаси с ракови образования, по 10 години са им на телата и те живеят там и Господ ги държи. Не отдивай, бе, Димитре. И сина му вих, вие добре го насърчихте, моя баща. Разсърдили се. Какво да правим? Отиде и сина му се обажда след два дни. Чичо Петре, какво Пепи? И той си казва Петре. Татко почина. Какво стана, бе? Два дена след химиотерапия. Ами някакво страхотно вътрешно възпаление и сърцето гърмало и крак. Това е факт. Който иска да го провери. Димитър Петров, Димитров се казва. Митра, Митра, понеже ми питат, има ли случай да си видял изчезване на тумор в главата? Вие чухте, видяхте на Полина Ливада дойде Митра заедно с дъщеря си. Когато ние отидахме при нея, тя имаше тумор в главата с разсейки. Докторите, професора е казал, че не може да я оперират, защото тумора е много дълбоко в мозък и нищо не могат да направят. Тя седеше на един диван и като влезнахме при нея в стаята, се опита да стане от дивана и се изтрополи на земята пред дивана. Не може да пази равновесие. Мъжа и работеше в Министерство на отбраната, дъщеря и Министерство на просвета. Намерили някакъв българин, бил открил лекарство против рака от Австрия. Друг по-открил лекарство против рака от Канада. Няма такова лекарство, разберете го, това е демон. Няма такова лекарство. Ако тумора се отреже, демона ще направи друг тумор на друго место. Призна си, жената беше главен счетоводител на кръвището. Призна, че са правили салавери, с които там тия дети ги съдиха. Вярно ли е това? Вярно. Правихте ли? Правихме. Това правихте? Правихме. Това правили? Правихме. Говорихме и си отидахме. Нейната племеница идваше за нашите събрани. Брат Петре, на другия ден Леля ми е станала и се разхожда из къща. Отишла е на вилата и там си работи по вилата. Отиват на преглед. Професорът пита дъщеря, кой са ли майка? Докторе, ако ви кажа, може да пострадате, да покорите, да се присмеете и да пострадате. Абе как ще се присмея, бе? Аз ето ви документите тук, бе, ето ги, нема го тумора, нема ръцейки, нема нищо. Чисто мозъка е чист, главата и нема никакви туморни образования. Къде изчезнаха? Кой е цели? Молихме се на Бога и Бог е цели. Не се очудвам с думите на професор, друг не може да. Не се очудвам. Сега във Варна ще има конгрес на онкологи. Ще я заведем там, да я видят, за да видят, че има изцелени от тумори и рак. И това го разказва дъщеря и на Полина Ливада пред нас, пред цялата църква. И когато идва времето да заминат за Варна, и правят една химиотерапия. Предполагам, не ги обвинявам,
Предполагам, че си помислили, че може да кажат там на този конгрес на онколозите, еми ние направиме химиотерапия и ето тя оздравя. Ама не може да стане. Защо? Защото Бог не дава славата си на човек. И по време на химиотерапията Митра умира. Митра умира. Ето това е истина. И Мирослав го знае това. Има хора, които им е правена химиотерапия, оцелени са, но това е истината. Вкарват и в организъма отрови, които трябва да отроват ранкото образование. Ама тия отрови не могат да разпознават раковото образование с другите клетки на организъма и се продължава увреждане. Това е истина. Трябва да я говорим и да я кажем. Ама ти си против медицината, кой ти дава право да говориш? Дава ми право, защото кой ще отговаря за живота на моя приятел Димитър? Кой ще отговаря за живота на Митър? На Павлина? Кой я наговори да говори мицове против Бога? И така продължаваме. Благодаря на Бог, Исус Христос, Сина ми милен, след операцията е много добре. Слава на Бога! Аз се моля да излезе. Духът му от ушите. Дух на десиорба. Десиорбация ли? Не го знам какъв е. Господ да се смири, да смилен, да бъде съвършено и царен. Така, стигнахме до Мирослав. Петя и Северин от Пазарджик, тук са, Бог да ги благослови, да ги изцери. Вярвайте, Господ е мощен, както и изцери тия хора и вас може да изцери. За едно докосване може да ви... Едно докосване. Димчо е много добре, по-добре, много добре се чувства. Сега има едно, така са го разбрали, али той е станал, там е бил някъде на някакъв сбор и свидетелство, че е бил с 32 градуса температура, али той беше при мене, мерих го с този термометър живачния, с този другия, къл беше лазърния, 32 градуса. А при 32 градуса знаете къде отива. Изтива тялото и бяла смърт. И Тимчо е изцерен, няма проблеми с градусите, но го такова от време на време явно магиотически дух, защото са се заканили там. Има една Мария, която се е заканила. Ето може и тя да е сатанистката или магиотницата, но те не знаят, че ще горят във вечния огън. Тия хора си мислят, че са господари. Те си го образяват. И така Господ да освободи Димчо напълно да го изцери. Амин. Нашия брат Пепи и майка му Магдалена. Тани и синовете Стоян и Даниел. Тя много пъти ми е звъняла, но аз... Тя може би е в Германия сега. Но аз ви казах, че на една чертичка беше отдадал телефона и не отговарях на никой. Даниел от Варненско обади се, благодари на Бога, че сме се молили за него, сега е много по-добре. Ярген тук ще излезе на вънка и той тук е писал на бележка, че Бог го е докоснал. Цветанка и целени на кости стави и майка му и Николай, чрез сестра Розалия и Кристина. Съжалявам за миналия път нещо да не би, но виждаш какво става, това е духовна война. Господ да ни защити от лукавия, от сатанила, да ни защити, много често идва. Имайте предвид, много млади хора са атакувани от различни такива духове. Една лекарка, която Бихвето и Трикофи. Брат, не защити Господ. Не, не, не с
на Тошка с жена му Крика и помогли на ние. Нейната дъщеря не е добре и казва, много младежи по църквите имат проблем. Много младежи, аз вика съм психиатър. Моята дъщеря има проблем. И много младежи крият Господ, но това е мълчете в личната църква. Знаете ли ще? Защото се държат на сериозно. Не знам, брат Димитър е тук да ви каже какъв беше реда и дисциплината в църквите преди. Знаете ли какво ставаше в църквите, като отиваме на църква? Божия църква се изтъбувахме обувките в банка и влизахме на колене, докато започне службата. Тук в тази църква и в другите църкви коленичиш и се молиш, докато започне службата. Където и да е по църкви. Сега е, е такова. Хихи, ха-ха-ха, смехори. И когато тръгнаха тия смехори, аз имах директно от Бога, иди в църквата и кажи, забранете смехориите. Чрез смехориите между вас в църквата се вмъква лукавия. Обаче никой не ме чува. Ти си, какво ме наричате там? Консерватор. Ти искаш как е било по твоето време. По моето време имаше страхопочитане в църквата, като влезнеш. Това страхопочитане трябва да има във всички църкви, и православна, и католични, като влезнеш, да знаеш къде се намираш, пред кого стоиш. Томба, лумба, топаните, барабаните, но не какво е това. Певиците пак да се изливат, като превръщат. Какво е това? Смехори, от амбона се разказват битва. Имах един сън, че влизам в една такава църква, т.е. там съм църквата, и влиза един ангел и ми пита, какво е това? Викам, това е евангелска църква, повече прилича на сатиричен театър, и се излезнам. И те си продължават театъра, ангела е напуснал, Святия Дух е напуснал, не мога така. Сати повече прилича на сатиричен театър. Ели на естраден театър. На естраден театър. И света се вмъква в църкви. Елия и Антонио не идват, защото се притесняват. Нали, страх е за детето. Знаете колко 8 години се борим за това детенце. Страх е да не се зарази от коронавирус. Те децата по-не се заразяват колко възрастните. Но на всеки според вярата му. Не можем да налагаме на хората на сила да вярват и да ходят на църква, но лека по лека отклонението от вярата ходи до охладняване. За имела, за Мадлена, Николай, Деси, Никола, за което има тук бележка. За Цветелина, нека на Цецка Дойнова, добре е, нали? Цецки, на хата е добре. Да, добре е да се молиме Бог да я доведе в истината. В истина. Да. Тя е адвентна християнка от такова семейство. Какво да ви кажа, познаваме такива, ние болест, Панчо го познаваме и той е от адвентно семейство, но не отрича останали, не отпърля останали. Защото това е страшна гордост. Техните учители учат, че католическата църква е Изавел. А децата на католическата църква са евангелските църкви. Е, това е научението. И Бог казва, не аз ще я хвърля на постеля в католическата църква, а евангелските църкви ще ги изтръгва. Верно ли? Лъжа, лъжа. Господ да й помогне. Пази съботата. Нищо не може да опази, защото съботата изисква, ако тя или мъжа и не пази съботата, да го заведе там, да го предложи да го вие скава. Кой го направи? Никой. И става така. Мариана Незраста и нейната баба Димитринка, тя се обажда от време на време. Има още една Незраста Теодора. Не, Димитринка беше бабата на Теодора, която си отиде и ние знаем и вярваме и му откровение, че тази комунистка, трактористка, повярва Бога, покая се, премиерния добър и Господ след това даде откровение на
Теодора, че я вижда, че лети в небето и застава пред небесния град и се чуди и казва: възможно ли е това, аз съм спасен? Възможно ли е това? Ви възможно е. Като бремеш Исус за твой Господ и Спасител, става възможно спасение. И втори и трети път я сънува и казва: Абе, Теодора, не плачи ме, аз съм при Бога, аз съм спасена. Благодаря на Бога, че приех Исус малко преди да умре, един-два дена при Исус и отиде в небето. Милена, паника така, отказала. Тая паника така е много модерна сега. Нали, паника така, каква е тая паника така? Явно това е нападение, явно това е демон. Това е дух. Дух на страх. Дух на страх. Моля ли, сега ще ми пане, вируса е дошъл. И вируса е, той е пълно с вируси навсекъде. Господ да ни опази. Да се молим за нея, защото там работата е сериозна, понеже нейните родини не разрешават на брата и сестри да се видят с нея. А това е работа на дявола. И ето откъде и Господ каза: първи врагове на човека са неговите домашни. Сега, когато тя има нужда от християните да я посетят, да се молят за нея, нейните родини тук да не влизат никакви християни. Тук да не влизат. Не може да. Сестра Цветелина и Валентина Майке, много зле с краката, Боримира, Кристиан и Светозар, тя е пратила тук Петрана, още една Петя от Асеновград, с изкривен гръбнак и кардета, Давид на 22 години, от 27 март е изчезнал, издирва се и го няма. От 27 март. Не знам дали видяхте, изчезват мъже, изчезват момичета, изчезват. Внимавайте с синовете си, дъщерите си, не ги пускайте насам-насам. На времето се молихме в труба, не знам дали помните, за едно момиче, 18 годишно, което изчезна като Давид. И след няколко месеца ние се молихме от само църквата, постихме молихме се и момичето се прибра. И тя майка разказва: както си е ходила в младост от тротуара, изведнъж спира една луксозна кола до нея, отваря се вратата, търпате и вкарва в колата. И казва: майко, пола там не се интересувай, защото ще ни запалят къща. И сега чухте, че с нощи някой е запалил три къщи, не една къща. И началника на пето районно ми е съученик, Никола Ангелов. Аз не съм разбрал, съм го запалил, запалил и съм там. И друга постановка до къщата, спасили се къща. Той е началник на пето районно ми пал от къща. Недейте да мислите, че аз ще се справя. Как ще справя? Внимавайте. Предупреждавайте синовете, дъщерите ви къде ходят, какво правят, с кого дружат. Кого дружат? На мой Малинов, Георги Малинов, сина му. Любва се в едно хубаво момиче, обаче се оказа, че тя е дъщеря на някои високо поставени по време на комунизъм, нали? И той я харесва, и той е хубавец, хубаво момиче. Тя го харесва, си жена. И бащата ми разказва, отиваме там и майката казва: виждам, че сте кротки, добри хора, трудови хора. Моята дъщеря Хаймана, тя не става за семейство. Моля ви се, предупреждавам ви. Не, не, ние много се обичат. Ще се обичате, вика, ама тя ще роди едно дете и майката ще го гледа, тя ще юрне по вилите ви. Тя всеки ноше по вилите вилнея, там пият и бесуват. И си жена, венчава ти, ражда едно дете, майка му на Румения гледа, а нема всеки нощ. И почва да я търси. Намира я там една. Той знае къде ходи по вилите, обаче те са пияни, момчета и момичета, всичко е пияно.
И той почва да изкарва нещо, че има семейство, има дете и те като го ловят, ама са го били, ритали са го, ама са го потръпали от бой. И това момче Румен се повърка и дойде на село да се молим заедно с баща си. Баща си. И не само това, но го преследват тия приятелите на жена. И той се принуди да напусне България, заминаха за Кипър. Бащата, майката и Румен заминаха за Кипър. Разбирате ли какво става? Внимавайте! Питай сина си, с кого дружи, питай дъщеря си, с кого ходи. Питай, запознай се с родителите. Ама не, това е едно рандеву. Нема едно рандеву и после не знаеш къде ще се запътиш. И така, да се молим за Давид, да се молим за доктор Искра. То нема. Имала е проблем, паднала е, мисля, че сега е добре. Господ да я благослови. Да, кажи да. Аз искам да се помолим за, аз оставих бележка, но явно е паднала някъде, за Калуян, за нашия син, че има стеснение на едната ноздра. Карахме го на ушино с гърло. Доктори изписани капки, не бяха хомеопатични. Обаче, като прочетахме страничните ефекти, ги спряхме, защото забавили растеж. И да се молим. Има стеснение. Нямаш ли проблеми с нямаше ли? Има стеснение тук в нозрата. Алергия ли е, доктора не може да каже. Каза, че не било страшно. Изписани капки. Обаче има странични ефекти. Забавили растежа и така нататък. Пък той е на 4 години и половина. И спряхме да му даваме. Ще се молим, добре. Как беше? Калоян. Калоян, о, да, може го забравим. Смърк. Ние писахме тук молба за още една молитва за пълно изцеление на сестра Катя. Аз съм я довела, тя е след операции с химиотерапия и с обясните по-късно. Ще останете накрая. Накрая да останете. Останете накрая вие, защото работата е сериозна. И трябва да поговорим. А и трябва да направим това отричане, не е лошо на всеко събрание да го правим. Да го правете, моля ви се пълното съзнание, че стоите пред Бога и изключвате завет с Бога. Изключвате мир с небето. Некои се подиграват и пострадаха. Обаждат ми се откъде беше от Балчик и откъде се подиграли смирния договор и са пострадали. Защо те си мислят, че това е играчка? Това е играчка. Дали некои си там, Петър Велев, имал такова, Бог дава шанс на убийци, на крадци, на разбойници. Да, Господ ни дава шанс винаги, ако се покаяме, ако изключим мир, ако изпадаме греховете си, ние няма да се изпадаме. Вищо няма да се изпадате, греховете заминават. И понеже тая жена се е присмяла и си замина. Замина си. И се чуда защо. Тук има още бележки. Ще постъпвам в болница. Бога ми помага в всичко. Всичко там в болницата. Божията милост за синовете ми да се обърнат към Него с чисто сърце от майка им. Сестро, синовете ти да внимават да не стане това, което е с Румен стана на моя приятел Георги Малинов. Нали? Да не стане. Хареса ли я? Хареса си е там, тая мадама от такова семейство. Те са от голямо самочувствие и резултата е, момчето е, се побърка. И сега, какво да правят, вземаха и детето, внесаха и бебето. Не знам какво правят там по Кипър, но избегаха от тук. Спасяват се. Да се моли сина ми да не желая да слуша сатанинска музика. Да не желая да слуша. И трябва да го предупредиш, че е опасно. Синът ми се е оплашил ли от писането на дипломната работа.
Амин. Изтича последния срок за това. Да се моля и укорени граждани да губи години труд. Еми да се стегне за дипломата работа и Бог ще му помогне. Бог ще му помогне. Така му кажи. Ще си вземе диплома. Добре, сега няма да може да се молим по-отделно за всеки, защото виждате, че тук е един куп с нужди. Бог ги знае. Аз съм уверен, че Господ ги знае абсолютно всички тия нужди. Представя една нужда. Да, кажи стърп. Да се помолим за Владимир. Твой? Владимир. Владимир? Да, Влад. Да. Нуждата е голяма. О, милост, Господ. Милост. Да. Една колежка миналата седмица от другия офис се разболява от коронавирус. Слава Богу, всички, които са имали контакт с нея, са здрави. Тоест няма опасност. Слава Богу. Добре, на тебе и целият ти дом. Да. На Йордан. Добре, брат Патрик. Леля ми, руска се казва. Руска. Господ да укрепи вярата и защото дух на страх така я преследва, че ще получи инсулт, че нещо така... Съжалявам, още една бележка има тук. А това? Това не е. Да се помолим за кръста на сестра Мария. Има остри болки. Бог да ви благослови. Да се молиме за сестра Иванка. Нема бележка, но ще се молим. О, Калоян, е тука съм го пропуснал. За Калоян, за изцелени на проблемите му с носа. Милост Господи. Стойте, че тук има още бележки, съм ги натиснал тук. Братя и сестри, подкрепете ме в молитва за... Един момент тук да... Подкрепете ме в молитва за изцелението на гръбнака. Имам 4 дискови херни в шийния отдел, една от който е влязла в гръдния канал, сигурно. Притиска съдове и нерви и ми причинява болки и изтърпване на главата и ръцете. Ниско кръвно налягане и безсъни. Нали за вас беше? Останете накрая. Като свършим, ние се молим и сега. Но е добре да остане. Това са бележките. Сега да се изправиме, да се молиме и да направиме отричане. Съгласни ли? Да. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите роднини. Обичам и почитам моите роднини. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода.
Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие поради мои грехове. Ако върху мен има проклятие поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, унищожи проклятието. Моля те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничества. Магьосничества. И други сатанински клетви. И други сатанински клетви. Върни ги на главите на магьосниците. Върни ги на главите на магьосниците. Докато се покаят. Докато се покаят. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им лъжливи учения. И от всичките им лъжливи учения. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И в вечността. И в вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. За мой личен Освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всяко демонично влияние. От всяко демонично влияние. От всякакъв магьоснически и сатанински дух. От всякакъв магьоснически и сатанински дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Сега, като те приех за мой личен Господ и Спасител, сега, като те приех за мой личен Господ и Спасител, като се съединявам с Твоя Дух, като се съединявам с Твоя Дух, и с Твоето тяло, и с Твоето тяло, Църквата Христова, Църквата Христова, заповядвам на всички болестни, зли, нечисти, магьоснически духове. Заповядвам на всички болестни, зли, нечисти, магьоснически духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Напуснете роднините ми. Напуснете роднините ми. Отивайте там, където Бог ви определил място. Отивайте там, където Бог ви определил място. Не се връщайте. Не се връщайте. Не увреждайте други души. Не увреждайте други души. Но се върнете на главите на магьосниците. Но се върнете на главите на магьосниците. И на сатанистите. И на сатанистите. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Сега ще се помоля. Господи, слава да бъде на името Ти. Ето тук има един голям списък от нужди на Твоя народ. Ти ги знаеш преди да са били написани.
И затова ние те молиме да отговориш на всяка нужда. Разгледай ги, молиме те, Отче святи и праведни, като писмени молби до престола на Бога във Вселената и отговори според Твоята голяма милост, понеже знаеме, че си много милостив и много жалостив. Молиме те заради Твоят Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос, който проля кръвта си на Голгота на кръста като агнец Божий. И затова те молиме, погледни на тия нужди, а и на самите нас. Погледни пред кръвта на Господ Исус Христос, пред жертвата на Божият агнец и приеми ни такива, каквито сме, и изцери болните, и възстанови, Господи, уния, които са в утеснения. Особено те молиме за тежко болните. Молиме те за тази сестра, която има дископатия и която има проблеми и болки в гръбнака. Молиме те за сестра Иванка, за изцерение и премахване на болките в коремната област. Молиме те за сестра Цветанка, за пълно изцерение на кости и стави. Молиме те за сестра Петя, за пълно изцерение на духа, душата и тялото й. Молиме те за Владимир, изцери го, помилвай го, освободи го от бесовете. Молиме ти за Крис и за Кристина, мир и радост дай в душата й. Молиме ти за Любомила, пълно изцерение. Молиме ти за Светелина и нейния дом, пълно изцерение. Господи, помилвай и Петяна Теменушка да повярва, да се обърне към Теб, за да намери вечен живот. Милост, милост, Господи, за Александра, милост, Господи, за Боримира, милост за синовете й, милост, Господи, за Давид, откри ни, ако е жив, къде се намира и да се върне при родителите си. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за синове и дъщери. Милост за Мирослав, Господи. Моля Те, ето Той е притеснен, обезверен. Минал е на химиотерапия, надява се, че химиотерапията ще му помогне. Моля те, Ти му помогни, Господи. Ти го защити, Ти го опази. Тая химиотерапия да не го обреди, Господи. Смили се за нас и помилвай ни. Молим Те за всички младежи, които имат психични отклонения по църквите. Молим Те за тази майка, която е лекарка и нейната дъщеря има отклонения и други имат отклонения. Ние те молиме тези млади души, момчета и момичета, да ги защитиш, да ги опазиш от лукавия. Господи, дай решителност в сърцата ни да очистим домовете си от всичко това, което е мерзост пред лицето Ти и което те наскърбява. Помогни ни да очистим и осветим домовете си, защото идват тежки времена. Ние те молиме да ни пазиш от греха. По-добре е да ни изобличаваш, по-добре е да ни наказваш, отколкото да ни заплете лукавия в този свят. Опази ни особено от сексуалните грехове и бесове, защото виждаме в тая глава, Апостолът предупреждава коринтяните, но тия предупреждения се отнасят и за нас. Моля те да опази църквата си в чистота и святост. Господи, върни ни първата любов. Църквата да бъде такава, каквато е била по време на апостолите. Пълна с чистота и святост. Съпротива срещу греха. Грях от всякакъв вид и род да не се промъква в църквите. Господи, помилвай всички църкви в България, които изповядват името Ти и пази църквите си от ереси, от лъжливи учения, от изопачаване на Божието Слово. Лъже пророци, лъже учители, разкривай ги и изобличавай ги директно. Господи,
Душе святи, не им позволявай да заплитат твоите души и да ги отклоняват от пътя на истината. Помогни ни да ходим в чистотата на вярата. Господи, много пъти се ме предупреждавал и мен да се откажа от този телефон, да не се занимавам с телефоните, но аз съм бил непослушен, като съм мислил, че така ще угода на сестрите и братята. И затова те моля, помогни на моите братя и сестри да ме разберат и да спрат да ме търсят по телефоните. Слава да бъде името ти. Моля те да благословиш всички мои роднини, всички наши роднини, всички наши брати и сестри, които са в Гърция, които са в Италия, които са в Германия, които са в Чехия, които са в Испания, в САЩ, в Канада, в Беларус, които са Бесарабия, които са в Русия, които са в Турция, които са в Кипър, там къде са Господи, благославяй ги, ние ги благославяме и ти ги благослови, Господи, и им помагай. Молим ти за нашите брати и сестри в Нигерия, в Сомалия, в Северна Корея, в Китай, ония, които са преследвани, гонени, в Индия, Пакистан, избивани заради вярата, в Индонезия, където и да са, в Япония. Господи, благославяй ги там, където са. Изпълвай ги със силата на Божия Дух. И радвай ги и пази ги от всяко зло. Пази ги от настинки, от заболявания, от вируси, от катастрофи. Пази ги, Господи, слава да бъде на името ти, защото ако ти ни пазиш, ще бъдем наистина опазени. Слава да бъде на името ти. И сега всички заедно желаеме да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе радна за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царство му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме,
и го славиме на Августо Сайсина и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и споръдваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля Те за Твия две момченца, Калоян, изцери ноздрата му, изцери ноздрата на това детенце, Ти казват, оставете децата да дойдат при мене, изцери това детенце, също Те молим и за Никола, Господи, развържи го, освободи го, освободи го от този дявол, пусни го на свобода, да се развие нормално, да стане нормален човек. Слава да бъде на името Ти. Моля Те, разгледай всички останали молби, писмени и устни. Твоите ръце се оставяме. Амин. Може да седнете. Господи, ето издигам тия дрехи, ние сме свидетели, как Ти освещаваш дрехите, освещаваш и тия, които ги приемат и изцеряваш болни от най-различни болести и страдания. И затова Те моля, освети тези дрехи чрез присъствието, силата и действието на Святия Дух. Освети тези дрехи, освети телата на тия, които ще ги приемат. И като се съединяваме с Божия Дух, заповядваме на болестните, зли и нечисти духове, когато тези дрехи бъдат поставени върху телата им. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, нечестиви духове. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Ето помазвам тези дрехи в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Придружавай ги, Душе Святи, и слава да бъде на името Ти. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Едното е за Христина, другото ми знам. Имате думата, ако имате видение. Аз трябва да спадя. Влади. Влади. Една дума. Непослушание. Какво е едно? Непослушание за Бога. Не може, той има проблеми. Тие хора, които са такива проблеми, не могат да бъдат послушани. И да спекуват чисти. Ти си бил заварчик. И заварчик си бил. За брат Мил. Ви за брат Петре. Некаква ламарина, когато не е една кръпка сложена, вижда мъгълна кръпка и един е пръпката на заварява кръпка. Еми дай Боже да се тегне шеф там и да се оправи кръка. Амин. Има реакция сега, но въпреки това... Когато казваше, очистете и осветете домовете си. Те не ми се разсърдиш. Освещението е мое. Не както да се ти мие безбългодарно. Това чудо, това към брата на Пушка. Колема да стане без желанието на човек. Как ще стане и как въобще освети един дом, когато човека не желае? Как ще стане? Той трябва да покани свещеник, трябва да покани хора да се молят за този дом, да го осветят, да се направи ли водосветели, мъсносветели, молитва за очистване и освещаване на дома. Защото много хора си мислят, че това е взимат нова квартира, там са живали окултисти, магиосници и почват да ги тъпчат и да ги мъчат. Това особено е разпространено в Англия, където се занимават с окултизъм и се оплакват много гарващи, отива в дома на окултисти и ползват, нали Господ е велик, нали ни пази. Еми, осветете този дом. Осветихте ли го? Ми не сме какво да го освещаваме. Трябва да се освети. Когато се прави нова къща, се освещава къща. Когато се влиза в нов дом, се освещава дом. Нали, събирате се, вярващи при православните, ще извикат свещеника, ще
отслужи там съответната служба, водосвет, маслосвет, ще поруси стаите, ще ги помаже в името Исус. Ако евангелски, ще извика пастира да помаже къщата, да се моля този дом, да бъде осветен. Да, ние си караме така. Защо? Защото родините ни са атеисти, безбожници и те не са съгласни. Нали много не са съгласни домовете да бъдат осветени. Затова имат проблеми. И в тия домове кой живее? Тук на Антихриста. Той вил не е там. Добре. Никола. Никола. Едно лолепка. Лолеп, света ви виждам, обаче не виждам къде постана. Света има част от дръската. Лолеп. Лолеп, света. Ще има подобрение на Никола. Той е имало малко подобрение, но пак... И за дрехите, когато се молише, така прозвуча в мен този стих. Ето стоя на вратата и копам. Който твори, така ще влеза при него. Исус лопа на сърцата ви. Отворете сърцата. Ще възстана тук, врата. Си чувай тук и ти да видиш. Да, там беше речи. Горе на прозорец. На прозорец. Ама да може да ме чува брат Петър. Да ме чува брат Петър. Ама трябва да сами предъгна да чува. Абе нищо бе, нищо бе, нека се това. Нека да се чува, защото не се чува, а те искат да чуят виденията. Не чуват диктофона не се чува. Давай. За сестра Иванка виждам малък хищник. Дух. За брат Мирослав. Виждам стенен часовник, който явно е в точен час и му звъни камбаната. Предупреждение. Хора с психични отклонения. Помнете си онзи случай, в който бащата отиде, детето му беше обладано от бесовски духове. Исус го попита, вярваш ли? Той каза, вярвам, помогни на моето неверие. Родители, вярвайте. За тебе виждам едно видение, един парен локомотив се движи. Еми да, още съм консерватор. Не приемам тия модерни тупани и барабани. Така, за българите в чужбина. Значи пак теб те виждам да поливаш градина. Защото като говориш това слово... Молете се за тия наши сънародници. Понеже аз съм бил в чужбина, Господ много ми е помагал навсекъде, където съм бил. И за това знам, че те са в утеснение. Те са в чужда страна. Те са странници там. Молете се за нашите сънародници. Бог да им помага. Независимо дали са българи, турци или роми. Те са родени в България и са наши сънародници. Имат нужда, особено ги видях там в Кипър, като бехме. Нали, независимо, аз съм благодарен на това, че турци, нали, ме поканиха, слушат хората, молихме се, офицер е една жена от рак, роми, обаче между тия роми там и тия нашите тук има огромна разлика. Они работят да се късат там и са си устроили къщите, и са си устроили, са обзавели са се и не може да ги познаеш. Нали, не може да видиш кой е грък, кой е българ или вином. Но се събират българи, турци, и роми заедно в една църква. Вечерно не се събират. Наистина са като брати и сестри. Слава Бог! Наистина като брати и сестри. Сега чух там, че нещо е имало някакви разцепления и то са се отделили някои от българите. И са решили да отидат при руснаците. Считат, че турците и ровите са по втора категория, а руснаците са по-такива. При Бог да ги благослови, няма значение. И в руската църква е Исус, и в турската е Исус, и в ромската е Исус, навсекъде е Исус. Добре. За Калоян. Калоян се. Да. В Библията пише, че ако има дух, той не може да излезе без пост и молитва, но в случая детето е малко, родителите ако могат да постят и да се молят, защото е възможно да има дух.
Така. Който да го смущава, но ако има идеологическо увреждане, Господ да се намеси, той може да прави операция. Така, за дрехите. Значи виждам една маргаритка. Обаче е голяма, не е мъничка, е голяма маргаритка. Цъфнала така. Ясно се вижда. Бог изобилно да ви благослови. Амин. Амин. Сега, ако може тези сестри, айде да завършим. Али, вие. Ейте тук, останете накрая да се помолим. Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, амин, да бъде с всички нас, амин, с домовете ни, амин, с чадата ви, амин, с родовете ни, амин, с църквите ни в този град, амин, с църквата му в България, амин, с църквата му по целия свят, амин, от сега и до века. Амин. До нови срещи!